землището. Ще правим разбор на пътуването и другото, което е хубаво, че отчита и колко време е зависнал. Колко време е трябвало записа, нали, от момента на включване. Така, например, установих, че от вкъщи до вас пристигам за 2 минути и 30 секунди. Колко време запис може да правим? Зависи от капацитета на картата с паметта. Тя се слага допълнително число. Доста голям тип обем поддържа. Максимум Може да прехвърлиш информацията на по-голям обем някъде, защото да изчистиш. Разбира се, да, може да си я запишеш в компютъра. Значи аз изчистих, ако се сложи карта с възможно най-големия обем, 2 денонощни може да се прави запис без прекъсване. То в режим с най-висока разделителна способност. Ако направиш компромис с детайлността на изображението, може да стане доста повече. Хубаво върви колата обаче. Рапицата гледа напреднала. Това въртясно ли? Да. То по-такова странно, не? То такова е. Хубаво си е, като ще разделение. То тако ще се черне и тук е някакви. Да, отсреща Не, че побеляло, ама. северния склон. Той да. И тук не са разцъфнали ръце. Взех да ги разглеждам. Джанките са избързали. Те винаги са. Някои по-такива ранобудници. Обаче е сухичко, което е добре. То тук са отседливи места. Да, заради наклон. И са на припек. Не са усойни места. То долните са по-усойни. Дали му е горещо вече? Много. Сега ще пием водичка. Пак сме спрели там. Пак сме спрели, затова ще оставим колата тук.